Здравейте, потребители на YouTube! Току-що открихте този лорд на оцеляване и намерих тази каштурка. Не знам каква точно е и възнамерявам да разбера. О, има нещо. Влизаме сега на тази каштурка. Това е тя. Не знам каква точно се пада. Има казан, крафтинг тейбъл и е ужасно направено. За това изчезвам тук. Плюс това мразя такива места и за това просто ще изчезна тук. Но ще си взема захарна тръстика преди да отида на някъде и тези зверски лакове, съжалявам за тях, ама не знам защо са. И така, 5 тръстика, добре. Така. Сега отивам на пътешествие. Така. Да видя на къде да тръгна сега и тръгвам там примерно. И за съжаление ще трябва да плувам, макар и бавно да стане. Ще трябва... Сега кажи, че ми покъсне мишката на мен. Моля да не дей така, бе. Фак. Добре, фъпъсът явно ми е малко. Съм го сложил. И сега ще кача фъпъсът малко, защото просто не мога така да играя. Дай, fucking! Добре. И сега тръгвам просто от някъде. И така. Така. Мисля, че това място е добро, ма няма дървета. Затова ще плувам още. Лак. Добре, просто ще спра. Всъщност няма да спирам. Само ще се вдигна малко фъпъсото. От това сега. Добре. И да. Сега отново тръгнах на някъде.
Лак. Не ми харесва. Добре, последно време не знам какво почна ми лаги, просто нали, това почнах този профил, защото стария ми го откраднаха и не мога да качвам повече клипове на него, така че ще съм вече на тоя. Въпреки че на онзи имах само 2 клипа, това не беше значение. Също може да направя клип с моята дървена къщичка. Много добра и готина. И има да плувам 2 часа. Да, знам, драги зрители, отекчително е. И все още е отекчително. Малко остана, може би. Не съм сигурен дали точно малко остана, така че да се надяваме всъщност. Защо спрях? Още по-драги зрители, съжалявам. Затова не съм много време, но ще направя този епизод малко по-дълъг. И надявам се да харесате клиповете ми. Надявам се, само се надявам. Съжалявам, че не говоря, просто нямам какво да говоря. Земя. Намерих земя, драги зрители, къде отиде тя? Чакайте. Намерих земя, но това е маничко островче. Няма да е голям остров. Тук има някаква пещера, която ми харесва. Това е някакво дребно островче. И ако имах сапли, не ще да оцеля. Тук, но нямам сапли. Така че, за съжаление, ще трябва да продължа нататък. Колкото и да не ми се иска, ще трябва да продължа нататък.
Знам, че... О, как плагва едно ФПС, защо? ФПС едно. Едното е ФПС. Това беше тъп. Ако чувате телевизора, просто съм го усилил малко повече, защото ми е скучно докато плувам през тази тъмна нощ. Така. Все още не съм стигнал до никъде и се надявам възможно най-скоро да стигна. Защото вече ми омръзна и може би ще спра епизода, докато намеря остров. Ари бе, кога ще стигна? Добре, този епизод мисля да го спирам, защото ще стане много дълъг, но не искаме да го спирам, защото ще стане много къс, но това не е значение, ще го кръстя пустоща. И втори епизод вече сигурно ще съм намерил хубав остров и ще съм оправил лага и всичко останало. Да, благодаря, че гледахте. Да, заваля дъжд. И да, благодаря, че гледахте. Вие бяхте с мен. Аз съм BlockmanBG. И това беше от мен първи епизод на... Не му измислих име, но ще му измисля. Майнкрафт оцеляване. Чакай да го доизмисля. И да, това беше от мен за този епизод. Следващия епизод ще го кача сигурно много скоро. Надявам се да харесате.